В принцип знам, че е от голяма отговорност, защото отговаряш за целия си клас и трябва да взимаш много важни решения, заедно с които могат да доведат до някакви последици за класа ти. Ако избереш нещо, което някои другите не харесват, може примерно доста хора да се разсъдят или нещо такова. Ученическия съвет е нещо като съвет, в който участват всички отговорници на класовете и сме орган на управление на училището, като имаме много организации, в които правим неща, които да помогнат на училището, като наръчник за осмокласниците, който в момента изготвяме, или нови униформи. Организираме карнавали като фашинг, в който всеки се облича по тематичен начин, за забавление на всички. Тя ще промена доста коренно правилата. В такъв смисъл има много пропуски от моя гледна точка. Например? Например, междучасията. Най-елементарното е едно междучасие, примерно 20 минути. В тези 20 минути ти трябва да направиш 20 000 неща. Един час е съответно 45 минути. Като за 45 минути ти взимаш един материал много набързо. Аз мисля, че както самия учебен ден трябва да бъде по-дълъг, но и междучасията да бъдат по-големи. Отделно, освен това, може би поведението на учителите не мисля, че е правилно. Поне в моите училище. Това е представителите, учениците, представителите, които ни представляват пред училищните ръководства, пред директори и така нататък. А защо според теб е готино да си в ученически съвет? Защото когато имаме някакви въпроси или нещо не ни харесва, те го обсъждат и могат да организират. Когато има нещо, което учениците не харесват, може на ученическия съвет, понеже мисля, че има и учители, и може да констатират с тях за дадени проблеми и така да Училищен съвет хубаво е, защото малко или много имаш някаква власт и можеш нещо да промениш. Както учителите могат да имат техен съвет и да променят, така мисля, че е редно ученици. Защото ние правим сериозни неща, като междувременно с това се забавляваме и си говорим и общо взето помагаме на хората от училището.